Grounding and centering в... Обаче какво? Grounding and centering да бъдат в духовната ни същност. Да се върна в позицията на този, който гледа филма. И говорихме за сънищата, че когато забравим, нали, сутрин след сън, знаем, че нещо сме сънували, ама ни е много смътно и така като си се родим, знаем, че има нещо друго, ама не го помним. И в тази реална същност, качествата на духовното ни аз, там няма болест, няма недоимък, няма кофти чувства и емоции, няма самота. Всъщност медитацията е това презаписване, пренастройване, всички тези вътрешни настройки, които можем да направим,